това време Бог благослови Ной и синовете му, като им каза: «Плодете се, размножавайте се и напълнете земята. Ще се страхуват и ще треперят от вас всички земни животни и всички въздушни птици. Те са всичко, що пълзи по земята, и с всички морски риби са предадени в ръцете ви. Всичко живо ще се движи, ще ви бъде за храна. Давам ви всичко, също както дадох зелената трева. Месо обаче, живота му, т.е. с кръвта му да не ядете. А вашата кръв, кръвта на живота ви, непременно ще изискам. От всяко животно ще я изискам и от човека. Да, от брата на всеки човек ще изискам живота на човека. Който пролее човешка кръв, и неговата кръв от човека ще се пролее. Защото по своя образ направи Бог човека. А вие, плодете се и се размножавайте, разплодете се по земята и умножавайте се по нея.» После Бог говори на Ноя и на синовете му с него, казвайки: «Вижте, аз поставям завета си с вас и с потомството ви подир вас. И всичко живо, що е с вас, птиците, добитъкът и всичките земни животни, които са с вас, да, с всяко земно животно от всичко, което е излязло от ковчега, поставям завета си с вас, че няма да се изтреби вече никоя твар от водите на потопа, нито ще настане вече потоп да опустоши земята.» Бог рече още: «Ето белегът на завета, който аз поставям до вечни поколения между мене и вас и всичко живо, което е с вас. Поставям дъгата си в облака, и тя ще бъде белег на завета между мене и земята. Когато докарам облак на земята, дъгата ще се яви в облака и ще си спомня завета си, който е между мен и вас и всичко живо от всяка твар, и водата няма вече да стане потоп за изтреблението на всяка твар. Дъгата ще бъде в облака и ще я гледам, за да се напомням сегашния завет между Бога и всичко живо от всяка твар, което е на земята.» Каза Бог на Ноя: «Това е белегът на завета, който установих между мене и всяка твар, която е на земята.» А излезлите от ковчега Ноеви синове бяха Сим, Хам и Яфет. А Хам беше баща на Ханаана. Тия трима бяха Ноеви синове. И от тях се насели цялата земя. В това време Ной почна да работи земята и насъди лози. И като пи от виното, опи се и се разголи в шатрата си. И Хам, Ханаановия баща, видя голотата на баща си и каза на двамата си братя отвън. И Сим и Яфет взеха една дреха, и като я туриха двамата на раменете си, пристъпиха заднешком да покриха голотата на баща си. Лицата им гледаха назад, да не видяха бащината си голота. Като изтрезня Ной от виното и се научи за онова, което му бе направил по-младия му син, рече: «Проклет да е Ханаан! Слуга на слуги ще бъде на братата си!» Рече още: «Благословен Господ, Симовия Бог, и Ханаан да му бъде слуга. Бог да разшири Яфета и да се засели в шатрите на Сима, и Ханаан да им бъде слуга.» И след потопа Ной живя 350 години, и всичките дни на Ноя станаха 950 години и умря.